хора продължаваме с епизода. Ти на кой викаш да се дъха, че му скочи? На туистата? А? Какво? На туистата ли викаш да се дъха, че някой може да му скочи? Да. Или на мен? Оле, вижте Ривен, полза. Аз ти имам. Сега Джинкс на фанкил. О, май гад. Те Джинкс на лице. Тауър, не. Ела се. Ех, не. Аз бяга. Идвам. Ранит. Стръма. Ау. Фани. Никой да не е сърди. Аре, гей снима. А? Къде се? Аре, само ще един кил за есни трябва. Упс. Не ги ли еснихме? Не с ръката. Са. Ги гледат точно. Не мога да си пробутам път. Аре, бой. Бой. О, точно. Килайте Ривен, бе. За да взе туиста. Ти колко кило си? 7. Ама, слух съм много добър, все пак. Още един кил стам легендар. Кой? О, мага! Еми, сори, няма как да остана пред бомбата и да ти я поема. Еми тора ми падат. Това е ясно. Вие всички почнахте да правите някакви тимфайтове, нали? Не, че аз не се включих, не, ама... Сега. Къде са всички? Само туистът и... Сериозно ли? Наистина ли? Да. Това беше добро. Знаете, слух съм много мазен. Тя сега с ръката тук ще филва или какво? Да ти хилпна или? Ще мога да се го бесам. Видя ли? Как я убих? И вижте Стъмвам го и той ма стъмва. Къв, брат? Вижте колко останах, ти май тази. Сте ли малко много, бе? Аз скачам и на търът. Някой не ми скача сам тъй. Лъса. Защото имам стъна так, иначе нищо не. И аз имам стън вече. Аре, ва. Оле, аз съм си улутнал стъна без да ви. Да. Вече ме видя такива въпроси. Как се повърна? Окей. Юрелия! Бягайте, момци! Аре! Ти честно ли, бе? Един пропровод. Панжай, хващай! Честно. Пусти да умира. Не. Олег, що с толкова точни? Аз сега с телепорт ми ги правя. Сега ще имам това. Ито ми дори не бе стигнал до него. Бой. Искат аз. Кой ще кажеш, а? Не съм ли добър, кажи ми. Не сигурен. Сурака, убима. Полоса. Човек, все пак тия са нубове. Аз нищо не мога да очаквам, защото все пак аз съм втори левел от скрито име 30. Виж какъв аз съм опитен да Защото са по-малки. Да, не знам, просто съм добър с това
ще го уча, докато не стана до 30. Так, дава ми само. Ника. Няма дойде обаче за давал с урака, няма се върне, нали бе? Си баха. Бягай бе. Давай, пусти. Архив бе. Няма го пое. Аз още няма да бакам. Отиди на мидъл, че там Джинкс е малко бакден. Човек, прекъсти микрофона, бе. Бе, знаеш колко гимазно не слушаш? Отиди на мидъл за такова. Това майче е бакден в Джинкс. Боже! Къде? Имам достатъчно мана, че да ги... Пай вместо да отиде да почисти фарма на бот, седи. Вай... Так, млечко, мясо. Мини по джунглата, джунглата. Е, то как са плащани. Никой не вижда, нали? Скочих пак му ударе. Знаеш си, аз съм? Где съм? Добре, че имам лайфстил, тук че не знам какво ще се стане. Как ми избяга с ръката си? Ето бе. Аз съм на фаза на мидъл. Аре ще изкочи, защото имам лайфстил. Вай, не може да убие 10 часа някаква мижава Джеймс. Не, наистина. Ма, човек, не знае си, че си Да, с ръка какво на кило не иреля. човек, признай, че си добър с Уикс. Да, добре. Виж какъв луд смети. Сметва просто. Няма ли някой... Гле. От целият тим остана само един никъв. Само няколко миньона, човек. Аре, Бърн. Ти, какво ще фелваш ли сега? Век. Ай, моля се да им фелваш ли? Какво? Ай, моля се да им фелваш ли? Човек! Няма смисъл да ще скилваш човек. Три в едно според теб, кой ще бие. Не. Ей, сега скача. Ма си дата си фарма да, хич не ни интересува. Аре, аз да не ви скача. Не ти скачам моето изтък. Носа тук. Но са дъхат на срещу слаби лени. Носа дъхата, ма като са таковата. Като са 4 в един, ама като са двама. Направо се насират в земли. Ела, бе, твист. Да умре, бе. То ще ме стреля нещо. Айде скачи като може. Няма да я стигнеш още, няма смисъл дори да се пробваш човек. Та игра направо ми стана скучна с човек, аз знам какво ще помогне. Твистата, леко мък. Честно. Колко кила си? 12 ли? Хил! Хилпа! О, ти. 12 ли си? Тума късът. 13, аз съм 12. Бягай! Бягай от тук, бе! Пак си на открито, мой човек.
Честно. Аз кажа. Може да ми кажеш, че не съм добър френд. Добър си. 12 от 4, ти колко от колко си? 13-2. Къде си, бе, Джинкс? А? Викам, къде е Джинкс? Хубаво, това е всичко. Крайна за този клип, тъй че